Израсъл съм в София, до 23-та си година не съм излизал в чужбина. Разликата е, че аз знам няколко чужди езици, на които родителите ми са ме научили. Може би тези чужди езици са допринесли много за това вътрешно спокойствие, което отпосле ми спаси вътрешния живот. Най-интересното описание «Кой съм аз, човека аз» е от испанския философ Ортега и Гасет. Ортега и Гасет казва «Yo soy yo и mis circunstancias». Аз съм аз и моите обстоятелства, моите окръжения. Ти живееш живота около себе си, но и живота ти живее. Трябва да направиш някакво уравнение, човешко, нормално, казахте вие, между живота и човечето, което се вие сте. Тогава всичко върви по мед и масло. Не искаш от живота повече от това, което живота ще даде на това, което си. Ако ми скимне, че искам да живея останалите дни от живота си на върха, на златното кубе на Александър Невски. Естествено, и мястото не е много удобно за живот. Не може да спи човек на кубето. Ще подхлъзне. Много наши хора, без да си дават сметка, си поставят такива абсурдни цели в живота и се чувстват разочаровани, отчаяни, че живота не им дава на готово нещо, което въобще не може да им бъде дадено. Но ако човек естествено живее в живота си, или живота го принуждава да живее естествено, защото няма друг начин, като си някъде, където не знаят даже къде е, какво е България, тогава всичко върви нормално. Почваш да мериш хората като хора, обстоятелствата като обстоятелства, възможното като възможно. И границите на невъзможното не са отчаяние или апатия, а самосъзнание. Това самосъзнание ви дава самочувствие. Аз цял живот съм търсил опори на това самочувствие. И мисля, че там моя пример, не защото съм по-умен, защото обстоятелствата са ме повели по този път, може да бъде от известно минимално значение. То беше в професионалната ми дейност. Аз никога не съм търсил онези страни на българския живот, които трябва да бъдат оплюти. Защото те нарушаваха и собственото ми самочувствие в чуж свят. Търсил съм малкото, което може да бъде похвалено. Пет стихчета тук, един разказ там, дребен почин някъде другаде. Това не беше хвалебствие на хора, на режим, на администрация. Това беше хвалебствие на естествеността в живота и нуждата от опора. Самочувствието се изгражда от хората около нас и отношението ни към тях. Много лесно се критикуваме, а не разбираме, че именно прекалената критика подрива личното ни самочувствие. Ако всяка сутрин се събуждахме и кажем, айде да намерим сега в България от единия край на другия нещо да похвалим, може би хората биха живяли по-спокойно. Има и природната ми склонност да търсене на, не на доброто, звучи много тържествено, на това, което прави живота ежедневно достоен, микродостоинство, да измислим една дума. Ето, може би, причината, която го е създала. Моят покоен приятел Веселин Измирлиев, чудесен преводач, беше в Лондон и преди да замине написа едно двустише, което ми е останало много-много години. Трябва да има 30 години от тогава. Той се връщаше в България, аз оставах. Напук на вашите и нашите да вдигнеме чашите. Thank you.
живееш, значи да преодоляваш разочарование. Може би една от най-страшните поражения на командно-административните системи билите религиозни предписания в средневековието, билите административни предписания в по-ново време, е, че те не ви позволяват да имате оно абсолютно нищожно, самолично отношение към живота, което ви позволява да преодолявате разочарование. Те ви сервират псевдоочарование и ви махкат възможността да се разочаровате от псевдоочарованието. Това е моята дефиниция на диктатурата. И си пробива път и се радва на малките поленки, които намира в джунглата. Като тръгва, пак тръгва през джунгла. Ако е рекал Господ, има и друга поленка. А по пътя може някои други лични или държавни усойници да изкочат от някъде и да го живат много лошо. Не знае да внимава къде стъпва. Години съм говорил по вятъра и на вятъра. Затова и бях толкова и съм толкова развълнуван. Естествено е да не ме познават първо, защото не съм никакво световно величие, което трябва да се знае, за да не се
преструва човек изкуствено на грамотен или неграмотен, пък може да нищо съществено да не знае, не. Такива бяха годините. Аз свърши други неща, които не достигаха до България. Голяма част от това, което вършим, и не заслужаваше да достигне където и да било. Няма тайна, но е може би доказателство, че линиите на общение са много прекъснати. Негов италиански разказ от един мой добър приятел Енио Флаяно, който казва за един марсианец, паднал в Рим, настанява в големия хотел, хората вървят всичко. На третия ден, на четвъртия му вика, бей, я се мръдни, бе, мръдни се, бе, марсианец, че чакаме София Лорен да излезе. Ако човек си прави иллюзии от това, да се възгордява, е абсолютно неуместно. Не, става дума, има много хора, българи, много по-ценни от мене, може би, в очите на много безинтересни, но за мен е много по-ценни, които са мъртви и които са абсолютно неизвестни. Например, философа на историята Стефан Попов. В летописи поместиха една стара моя бележка за него, която почваше с това изречение. Ако той беше забравил България, цял свят би го помнил. Тоест, ако беше насочил мисленето си, изказано на немски език, не през България, а направо към грижите на света, щяха да го помня. Книгите му са Краят на илюзиите, Волята за самоизвайване, т.е. прехода от понятието народ до понятието нация. Те са абсолютно неизвестните хора. Аз съм щастлив. Съм много щастлив, защото години наред BBC ми даваше възможност два пъти на месеца да предавам нещо. Ако бях пълен с детинско съпочувствие, щях да разделя човечеството на две, както някои колеги го делят. На те, с които са ме слушали и те, с които не са ме слушали. Не говоря за българи, говоря за големите световни имена на радио. Не, вече не. Затова може би понякога името ми се е чувало поменичко. Но аз мятам, даже съм прекалено познат. Не заслужавам да бъда дори толкова известен. Разгадаване е подходяща дума за живота ми, нито тая. Двете техни заместители биха били задачи и разрешавали. Всеки ден живота донася нови задачи, понеже не е имало кой отгоре да ми заповядва или да ги разрешава за мене. Аз трябва да ги разреша. Старал съм се тези задачи да са простички, защото ако ми дадете уравнение с 15 неизвестни, никога няма да знам как да го разреша. Но ако е дребничка ежедневна задача, може би това е било да имаш чувство за съразмерността между това, което можеш и това, което живота предлага. Да не искаш невъзможното, но да не забравяш и възможностите си. Хора, които не могат да намерят това равновесие, са много нещастни. Независимо от това дали живеят вътре в държавата, в която са родили, или са излезли вън.
Има много нещастни българи, които сега излизат в чужбина. Именно заради това, че няма да могат да си поставят задачи, които те могат да разрешат. Те мислят, че и там са разрешени задачите за тях, а не е тъй. Засилването, колкото повече човек е малцинство, толкова повече се засилва малцинственото му чувство. Малцинствата във всяка държава са така. Вижте, каталонците в Испания, сицилийците, които не се разбират езиково с миланците. А когато си единолично малцинство, става още по-страшно. И търсиш опора. Опората е в прекаления интерес в ценните неща и те, с които ви помагат да живеете. С никога, ако бях живял в България, може би не бих прочел с такова внимание българската медиевистика, Йоан Екзар. Имах нужда за собственото си самочувствие. Никога не бих се интересувал от Турландския събор, който урежда подсъзнателния живот на българите, който оспорва обичаите, остатъците от езичничеството, подмолната култура на българина. Ще е да си живее, както си живеят всички хора, като мен е много щастливо. Там тези неща ми трябваха не като ерудиция, а като опора, че и аз не съм по-глупав от колегата, с който работим, или като се кача във влака, хората, които са с мен в купето, не са от някаква висша раса, а аз от някаква много ниша. Че и тъй на. Имаш едно достоинство за всекидневна употреба, не тързанско, да събиеш гърдите. Средите, в които аз се движа, са интелектуални среди, които не са ни по-добри, ни по-лоши от другите, просто са други. Там известни основи са полезни. Трябваше в чужбина да ги набера. Маниакално да ги набера. Имам си резервна рота, защитна от български неща, която си спи някъде в дъното на съзнанието ми. И ако я повикат в случай на атака от някъде, въображаема атака на достоинството или действително, скачат и почват да я защищават. Всички маниаци имат идеи фикси. Моята е, че не може да ме, може да ме критикувате по всичко, което искате. Освен това, че по дефиниция представляваме нещо, което не би могло да бъде друго. Така както ако би се родил негър, няма нищо против негърите, пакистанците. Дълбоко уважавам културата на китайците. Дълбоко. Сега, какво да правя? Понеже очите ми са различни от другите, те кажат, ти си идиот.
Той е род самозащитна мацигма. Не е преосмислене, а просто включване на неща, които тук, като живее човек в България, са лукс в културния живот. Там стават нещо като кафенцето, което пие ежедневие. Еднакво сме българи. Само че пита се каква нужда имаме да бъдем българи. Нали? Ако се разхождам по улицата тук, искам да питам къде е улица Шипка, къде трябва да бъда сега. Няма да питам човека, който ще ми каже, извинете, говорите ли български? Но ако знам само български и съм в Нью-Йорк или в Рио-де-Жанейро, първият въпрос, който ще попитам, знаете ли български, пък после ще говорим. Вие си живеете в средата и взимате за абсолютна даденост нещо, което е около вас, в окръжението. Аз не. Кога дода тук, се чувствам част от София. Не знам нови къщи, сгради, но не питам хората, мога ли да ви говоря на български? Не съм повече, друго яче. Вие нямате нужда да бъдете българи по същия начин, по който българите вън чужбина имат нужда. Надявам се, че не съм изпаднал в патриотарството, в чердафонщината, тарзанщината, байганщината. Надявам се, че съм до някъде успял минимално да влея в живота си това, което като предписание казах в лекцията си в университета, да гледам на небългарското с български очи и на българското с небългарски очи. Това е, може би, щастието на една не особено щастлива съдба моята. Някога се говореше много умно и доста поетично в иначе сухия език на правниците за смаян свидетел. Смаян свидетел би била чудесна, може би неука, неграмотна селска женица, която тръгва с турбичка към нивата и вижда как на пътя сгазват детенце, което тя познава от селото. Нейните показания не са достоверни. Тя е прекалено развълнувана, прекалено смутена. Съзнателно тя не крие нищо, но може да подведе. Просто защото вълнението ѝ е попречило да попие, да отсъди събитието, което се е развивало пред очите. Аз съм този род смаян свидетел в този момент. Не бива да ми се вярва. Вярвам ви. Дай Боже да не грешите.
дай Боже, много съм признателен, но някъде вътре би трябвало да има таз малка уговорка. Да не се поулича човек. Аз мислех, че съм изгубил способността или мързела да се уличам. Човек се улича главно от мързел, защото не иска да си построи личното бенче в известен момент, да си дръпне юздите. Мислех, че съм се научил. Установи се, че има още много да уча. И няма да го науча никога. Може би, защото никога при живота ми не съм очаквал това, което се случи в България.